Уважаеми дами и господа, ни ляво, ни дясно, ни дясно, ни ляво. Така се прави пътната безопасност. Но защо години живот и здраве, знаете във Варна, що ми го казаха, пък аз като ми кажат двата лъва. Децата искам да кажа, а децата какво знаели, обърках сградите. Просто зад мен са децата от ляво, от дясно, от дясно, от ляво. До 14 години, до 26 години, що ме излъгаха в Белград, в Сърбия. А пък що радара ми се, че съм умен. Само като ми дадат 2-3 изречения, веднага хващам другите изречения в Сърбия, в Белград, в Сърбия по принцип и в другите градове в Руската федерация, в Русия. Много обичам едно изречение на хора, които попитали господин Владимир Путин да е по-лесно, по принцип. Той не съществува изобщо. Така, и аз не съществувам, а и вие не съществувате, защо го казвам ли? В добронамерено, не наказателно, не за всяко нещо, защото сериозни мъже, ние българите и руснаците, по никакъв начин не се занимаваме за всяко нещо, за такива дребнави приказки. Но не е обидна форма да е по-лесно. Но в България не е лесно и в Америка, спрямо 100 долара, че е двамата, кой? Господин Байден, Владимир Путин, а господин кой? Доналд Тръмп с кетча. Кетча, но не с кетч. Има една разлика образователна. Защо си позволявам да кажа имената? Защото е нормално това нещо. И естествено не съм обидел нито един човек. Нито републиканци, нито демократи, камо ли един на Русия в Руската федерация в Русия, камо ли да съм нагледил някакво напрежение спрямо политическите среди, нещо отрицателно в минало време. Но приказките и 7G мрежата, че аз съм приказал глупости, а горе боровия мед къде е? Къде е червения цвят в уебсайта на Столична община и в Добричка община, че няма боров мед, а там има гори. Да, доста неудобно. Как да ви неудобно за продължението? Във Варна също, защото и известните квартали във Варна, като бриз на варненските борци и на Чайка, както и на Зеленика, ние сме малко изнесени по-настрани към морето, между Кранево, Балчик и Албена, вилните зони. За жалост, ако ме питате вашата вила къде е на борците, ами вижте сега, не знаете за оградата, за туалетната, за малка къщичка и продължението, не успяхме. Но аз съм си направил и това нещо във Витоша, имам си два проекта за две вили на морето, може и апартамент, че знаете как изпестяваш, работиш, трудиш се, сам при някакви ситуации е лесно, някъде е по-трудничко, но долу-горе бива. Естествено, къде сте двама е по-лесно, но това не е най-основната тема. Темата е как, по какъв начин от едно дърво, по този начин малко ми треперят ръчишките, да е по-лесно, аз не си изплакам ръцете, не съм такъв човек. Мога ви обясняя моето държание. Еми, като се майтапите за 12-13 евро на месец, спрямо на час, ви си ви доставя удоволствие. Знаете ли разтягането на локуми, заедно с продължението за компютрите? Хубаво е в България да не използвате само 1, 2, 3 до 5 човека, да използвате повече хора. Защо ли? Защото и вие го знаете, просто трябва един стрък дразнител, но не дразнител аз и много други като мене, с продължението. Хубави руснаци, хубави българи в Руската федерация и от бившия Съветски съюз териториите, мога да ви кажа, за мен с спекулациите, с общи имена, с Антони Найнов аз и други имат като Антони Найнов, други хора, които не изглеждат като мене, ние сме различни, за думата луд, после много умен, после наркоман, после руснаци обичат да си казват, ма и те и аз си казвам, и аз знам за програмата, че имало дуплекс и се променяла, а пък имало някой да коригира корекциите по принцип. Корекциите, за Джон Атанасов аз не съм го познал лично, но първите ми книги бяха от 1995 година, офис пакета от 1997 и Windows 95. Ако има някакво сравнение с продължението на Военно-медицинска академия за Windows, някои хора така си прилича с Windows 98. Но защо за прозореца говоря? Защото има много известни, освен Джон Атанасов, българи, близто минало. За мен няма коментирано това нещо, защото е натъртване и на мен ми неудобно, тъй като аз винаги подсказвам сърцето за вас. Вие да го направите и да се докажете. Аз виждам в интернет, има хора, които реално погледнато продължават и рекламират, показват за пример себе си, той е бизнес, малък среден бизнес и служителска работа, да е по-лесно. Защо го казвам по един републикански,
демократичен, царски, монархен, аристократичен и социален правов начин, защото това са методите и моделите на управление на България. Това, което мога да кажа, благодаря за вниманието.